Скъпи колеги, щастлив съм, че макар и от разстояние, ще се включа активно във вашето честване по повод 155 години на читалище Просвета 1870 град Свиленград. Чувствам се съпричастен по много поводи. Първо, че от много години имам удоволствие, честта да бъда поканен за председател на журито на Международния фолклорен фестивал, който вие го правите от дълги години, фолклор на три граници. Заедно с това съм свидетел на всичко от това, което се случва във вашето читалище. През тези години, в които аз съм бил и продължавам да бъда, се възхищавам на вашия труд, неуморен труд за запазване, за съхранение, за развитието на българската култура. Във вашето читалище съществуват много и различни състави с изключително художествени качества. Смесения народен хор, духови оркестър, театралните студио и още, и още, и още. И какво бих казал, вие непрекъснато поддържате връзка с най-известните изпълнители, музиканти, композитори, диригенти, театъртоведи. Какво повече от това? Нека бъдете живи и здрави, съхранявайте българската култура, работете за нея, защото убеден съм, че без читалището не би могла да съществува българската култура. На добър час и честит юбилей, уважаеми колеги!